Здравейте хора, аз съм фенат и, както знаете, днес на 30 юли правя 16 години. И силно много исках а, да направя някакъв специален клип нещо такова предизвикателство, <coughs> както ви бях, казал да си, там ето в този клип да, да оставите предизвикателство и такова, но просто не можах. А, не можах, нямах времето а, и да. Но просто считах заредно да кажа едно благодаря на всички хора, които са ме подкрепили, независимо от кога до сега. А, и наистина аз садхи много благодаря на тези хора и на всички хора, които идват в канала ми и започват да ме гледат. А, и общо заето това е, това исках да ви кажа, да знаете, че смисъл не съм ви забравил, знам, че трябваше да кача клип, и така нататък, но просто казах каза какви са причините. И да, благодаря всички, които ми писаха за рождения ден и които ще го направят, и така нататък. А, още веднъж се извинявам и скоро ще се реванширам за това, защото наистина е доста гадно. Бях казал, че ще правя клип. И да пак, пак благодаря на всички мои абонати и на хората, които следят канала ми. И да наистина очаквайте клип, в който ще се реванширам.